Ще се откажат от двигателя. Жена Лило обадил си му кажи, отказвам се. Аз ще му покажа. Много е труден. Край отказвам се от Това е част от двигателя. Това е Една част. Любе! Една част от двигателчето остава към тази лодка комплект. Не. А само зъбчето си е моя. Само зъбчето остава. Двигателчето е монтирано на нея, разбираш. Аха. Това, което си блъскам е моя. Добре. И той на какво ще го монтира? Ще се монтира директно. Оправдава се. Ей, разгиле. Това помогна да ви удара отгоре, дето не можа го заснема. Това нещо Това е, взел виж, пясък. погледни, виж го е този. Да. Трябва да се смажи. Кой да го смажи? И той е тук, където влиза